Когато отвориш информационен сайт или разгърнеш вестник, въпреки че се съмнявам да ви се случи да разгърнете вестник, е много важно първо да погледнеш заглавието. И ако то крещи, по-добре провери на още едно място дали това, което пише в това заглавие, е истина. Защото много често, когато една медия крещи, е възможно да се опитва да те излъже, подведе, изманипулира или най-малкото да смеси автентичното с лъжата. Това е един от много важните уроци, които всеки млад човек, който отваря медия, трябва да знае, за да се предпази, поне частично, от това да бъде излъган. Един от най-честите капани, в които попадат не само младите, а всъщност всички потребители на информационно съдържание, е смесването на истината с лъжата с цел подвеждане на масовата аудитория. За съжаление, това е изключително майсторски и винаги работещ похват да бъде излъган възможно най-голям брой хора. Защото ако днес сутринта прочетеш, че Бон Джови е намерен мъртъв в къщата си в Ню Джърси, само 2 часа по-късно ти ще прочетеш някъде опровержение на тази информация. Това е твърде лесно, твърде семпло. Но ако прочетеш информация, която трудно може да бъде проверена, която звучи автентично, но в нея са преплетени някакви малки, дребни лъжи и накрая някой ти размахва пръст и ти казва точно какво трябва да мислиш по този въпрос, шансът да се вържеш става много по-голям. Затова наистина старото, за съжаление клиширано, но много важно и работещо правило е, когато четем каквото и да било, да го поставяме под съмнение и преди да се ядосаме или преди да вземем някакво решение, да го споделим в нашите социални мрежи или да отидем да пуснем бюлетина за съответния човек, който се опитва да ни спечели, да се усъмним и да проверим. Наистина има много голяма промяна в начина, по който младите потребяват информация сега и 10, 20, 30, 40 години назад, което е съвсем обяснимо заради развитието на информационните технологии. Но това, което е ангажимент на хората, които се занимават с създаване на медийно съдържание, е да успеят да поберат важното, сериозното, автентичното в, нека да използвам един цитат от любим мой сериал, в малки, апетитни информационни хапчици. Това е изключително важно, ако искаме младата аудитория да бъде ангажирана с социални, с политически, с обществени важни теми, а не просто да гледа клипчета в TikTok или в Instagram. Днес всички сме малко или много журналисти. Млади, по-възрастни, всички, които използваме социалните мрежи или имаме собствен сайт в интернет или каквато и да било друга онлайн платформа, всички ние сме малко или повече журналисти. И като такива носим отговорност за съдържанието, което споделяме в социалните мрежи. За съжаление, много често се натъквам на следния диалог. Виждам фалшива новина в социална мрежа. Познавам човека, който я е споделил. Задавам му въпрос: знаеш ли, че тази информация не е вярна? Той ми казва: да, но тя е възможно да стане вярна. И аз имам ангажимент да предпазя хората, защото това рано или късно ще се случи. Значи то не се е случило, то не е вярно, то не се знае дали ще се случи или няма да се случи, но ти го съобщаваш като абсолютен факт. Това не бива да се допуска. Всички носим отговорност за информацията, която споделяме пред нашите близки, пред хората, които ни следват, пред хората, които ни вярват. Защото всички имаме около себе си хора, които ни вярват. Това, че може всеки да създаде новина, е и полезно, но и много опасно. Аз лично имам опит с дезинформиране на обществото без да искам. Това беше преди 15 или 20 години, когато бях организирала една закачка на близък човек под формата на новинарска статия.
Той беше много щастлив да си я прочете, публикува я в социалните мрежи и малко след това заваляха телефонни обаждания от семейството му, които държаха да прочетат цялото издание и всичката информация, която е публикувана за него в дадената медия. Тогава се хванах за главата, защото си дадох сметка колко е лесно да излъжеш голям брой хора, дори без да искаш. А много хора се възползват от това изключително охотно и го употребяват за извличане на собствени политически, икономически, социални или каквито и да било други дивиденти. Така че хубаво е, че ние имаме достъп до всевъзможни информационни източници. През последните 20 години една от големите промени беше, че посредством социалните мрежи всеки може да бъде журналист. Това на първо място. Защото всеки разполага не само с трибуна, където да се изрази, но и с средство за снимане чрез своя телефон и така нататък. Това създава конкуренция. А конкуренцията по презумпция е нещо много хубаво. Тоест, аз като един гражданин бих могла много преди всички медии, ако се натъкна на интересно събитие, на интересно място, на даден феномен, на злоупотреба или на каквото и да било, да сигнализирам за това и това да доведе до бързо развитие и получаване евентуално на справедливост. Така че в този смисъл медиите са много по-двупосочни в момента. Много по-близо са гражданите до журналистите, журналистите до гражданите, журналистите до политиците, гражданите до политиците и обратно. Което е чудесно, защото това те държи в кондиция. Знаеш, че във всеки един момент можеш да бъдеш наказан виртуално, ако прекаляваш, защото навсякъде има гъмжило от журналисти с фотоапарати, които могат да те заснемат и да покажат, ако ти вършиш нещо нередно. Къде обаче е проблема? Че може и да не вършиш нещо нередно, обаче да бъде изкарано така.